Здравейте! Днес съм подготвил месо от младо теле, гледано под 8 месеца. Първото нещо, което трябва да направим, да се обезцепи месото. И почвам да го режа напречно на тъканите. Горе-долу на жулени около 1 см. Месото е много свежо и подобаващо ще направим и свежа гарнитура. Свеж сос може да не се трудно, но соса ще е от нар. И за по-ароматен вкус ще добавим натарка, която е супер за тази работа.